Градът София не случайно е на това място. Древните заселници са избрали огромното плодородно поле между две големи планини, благоприятен прохладен климат, десетки минерални източници, множество потоци и реки, разнообразна богата растителност, вероятно неизброим дивеч. Но и тогава и сега тази природа, това географско разположение, предполагат и множество природни опасности, наводнения, заблатяване, свлачища и срутища, кални и придошли реки, земетресения, силни бури, крайградски пожари. Днес това е огромен мегаполис, почти 2-милионен град, в който човешките дейности са пряко обвързани с климатичните особености и промени. Превенцията на евентуалните бедствия и експертното справяне с тях са изключително важни за нормалното функциониране на столичния град. Затова приемаме с отворени обятия идеите и възможностите на европейският проект Хармония, финансиран от програма Хоризонт 2020 на Европейският съюз, който съдейства и напътства работата на столичната дирекция аварийна помощ и превенция. Живеем в свят, където природните бедствия и авариите стават все по-интензивни. Вероятностите за настъпване на катастрофални наводнения, свлачища или урагани настъпват все по-осезаемо в България. Преди няколко години се създаде една група от 22 държави и различни организации, където си постави за задача да изясни какви са възможностите за създаване на платформа, където може да се оцени риск от настъпването на различни бедствия, да се комбинират всички тези възможности, нарича се комбиниран риск, за да се дадат правилни решения за аварийните екипи, където могат да противодействат и да намалят вероятностите за риск. Harmonia project is a key European project that helps cities tackle with climate change. It was funded by EU Horizon 2020 and it comes to an end in 2025. Harmonia provides cities and decision makers with innovative tools to better understand climate risks and assess resilience strategies. So I think what is important about Harmonia project is that 4 European cities are a part of it since the beginning of the project. Sofia in Bulgaria, Milan in Italy, Piraeus in Greece, and Ixelles in Belgium. These are the 4 cities that were a part of the development process throughout 4 years of the project. It means that the key users that will be using all the developed tools beyond the project lifetime were a part of development and design process. The main outcome of the project, so the main tools that we're developing, is integrated resilience assessment platform. It's an engine which will be combining different data sources, which will give information to our users through decision support systems. Currently, there is a clear gap in the process dedicated to understand it and quantify the climate change impacts in urban areas. Harmonia addresses this by developing the Integrated Resilience Assessment Platform and IRAP and the 3 Decision Support System, DSSs. These tools actually assist cities in these efforts to mitigate the hazards and adapt to climate change, both regarding natural hazards and man-made hazards. Decision support systems are actually the tools that they will be working with. These are the visualization tools, and within Harmonia we're providing 3 of them. Decision support system for urban planning, decision support system for urban health, and decision support system for multi-hazard mitigation and adaptation. The Harmonia project and the IRAP platform helps municipalities as end users better make decisions about mitigating these risks and better assess the problems of climate change. Tools provided by Harmonia project will facilitate everyday work for people in municipalities. What we believe is that these tools will provide them with information and data that they normally don't have access to. The combination of Earth observation data and
auxiliary data, as well as citizen data that we're gathering within the project, give additional information, and that's already an important layer because it's not only data, it's also information and guidelines that municipalities will receive. I think what is also special about Harmonia is that it not only gives municipalities visibility of the risks assessment, but also gives them ideas, solutions, and mitigation measures which can be implemented. We know that the issues of climate change are burning and the problems are keep rising and rising. So this program and the tools that are provided are helping municipalities, decision makers and every stakeholder have access to innovative tools to deal with these risks. So the tools that are provided are helping municipalities have access to data and knowledge to mitigate these risks and provide resilience for their cities. Столична община, чрез дирекция аварийна помощ и превенция, е партньор в проект Хармония, като пилотен град. Ние очакваме от продукта, който ще бъде създаден чрез проекта, да можем да използваме данните за превенция на различните видове бедствия и най-вече за наводнения и свлачищни процеси. Идеята за създаването на Центъра за превенция при бедствия, аварии и кризи възникна малко след стартирането на проект Хармония, като основната цел на този център е да се обработва различна геопространствена информация, която да послужи за извършването на превентивни мероприятия. Софтуерната платформа, която ще бъде продукт на проект Хармония, ще се използва в този център и ще даде възможност на аварийно-спасителните екипи да реагират по-адекватно при различните видове бедствия, аварии и кризи. Осъзнахме, че е много важно да разработваме решения за превенция, за предварителни мерки срещу бедствията, а не да чакаме когато те станат. The most challenging part of work on our tools and work with our cities was actually data collection, data gathering, and data integration into the platform. Having access to the right data is the most relevant to run all the models that we have within the Harmonia platform. Хората, които ще работят с платформата, ще могат да анализират вложените данни в нея и съответно ние ще можем да предвиждаме къде и дали се налага в дадени части на София да бъдат евакуирани хора, да бъдат взети мерки, за да се предпазят различни видове сгради и други критични инфраструктурни обекти. Може да бъдат предвидени събития, които могат да се случат вследствие на обилни дъждове, на замърсяване на въздуха. Когато се види опасността от риск, да вземем, например, наводнение, че има заплаха от бури, от градушки, от повишаване нивата на реките, екипите тогава вече могат да вземат правилно решение, кои места трябва да бъдат обезпечени, къде трябва да се насочат усилията за предотвратяване на тия рискове. И съответно, след даденото събитие, след наводнението, да се види как може реално да се помогне на населението. Цялата тая информация, която постъпва от различните източници, проект Хармония трябва да ги обедини и да излезе с една обща платформа. В тази система има един много добър компонент. Прави се симулация на риска в дадена територия, която е заплашена от наводнение. Извън там виждате, че риска за определени сгради е много висок, за друг е нисък. И вие си казвате, защо е така? Оказва се, че това е защото социалната стойност на определена сграда е много висока, а на друга не е. Да кажем, едно училище е много по-важно по характера на дейностите, които се извършат и поради това, че в него има много деца, които се учат и те са много по-важни, отколкото един склад за чершафи или други текстилни изделия. И по този начин хората от дирекцията ще имат възможност много по-лесно да си предвидят своя план за действие. Ако стане съответно наводнение или пожар, кои са най-важните сгради, които трябва да бъдат спасявани? Училища, болници, домове за стари хора и така нататък. Кои са критичните
обекти и елементи на инфраструктурата, които трябва да бъдат първо спасени и къде трябва тази превенция, за която говорим, да се реализира. What was one of our main priorities in developing Harmonia tools was that it has to be user-friendly. We want different kind of end users to be able to access information that we're providing through the tools. So you don't really need to have a lot of specific knowledge to benefit from the information that we're providing you with. And that's why I'm emphasizing the term information, not data. We're also providing data which users can export and work with or analyze themselves. But what is important is that decision support systems are already providing our users with easy-to-use, understandable information and guidelines. Базирайки се на програмите Коперникус, наблюдението на Земята и така нататък, могат да се определят къде са потенциалните огнища на различни свлачища. Това е много важно, когато има особено урбанизирани територии. Тези свлачища могат да бъдат активирани във всеки един момент и ако се наблюдават правилно и се анализират в течение на времето, много точно се установява къде са слабите места, къде трябва да се насочат всички тези усилия. На този етап от развитието на проекта служители от Дирекция аварийна помощ и превенция и от другите дирекции, които са включени като партньори, се обучават как да се работи с платформата, как се събират данни, как се анализират, за да могат да бъдат полезни на гражданите на София при реакцията от различните видове бедствия. What is special about Harmonia platform or Harmonia tools developed within the project is that we're not only providing cities with risk assessment and information that they already have. We're providing them with ideas for mitigation measures, and we already allow them to assess what will be their impact and how it will help them make the city more resilient. Може да се сравняват различни времеви интервали. Какво е било преди 5 години, преди 3, преди 2, преди 1. Значи това е мониторинг на промените. За сега това, което Столична община е направила за имплементиране на проекта в своята структура, това е да види точно какви са каналите за получаване на информация. Това е най-важният проблем и може би един от най-тежките проблеми. Цялата тази информация да може да се канализира, да се обобщи и да се вкара в рамките на един такъв проект. Ние имаме тази готовност в рамките на различните структури да може да получаваме тази информация, започва да събира информация в различни бази данни и тази система, която е създадена, IRAP платформа, тя вече може да спомогне за целия анализ на различни събития. We're happy to say that already during the project lifetime, we found potential users who want to join the initiative. Of course, we will be sharing more details when we onboard new cities. Дирекция аварийна помощ и превенция беше създадена като една добра европейска практика на звено, което се занимава с превенция и защита на населението. Участието ни по проекта Хармония ще доведе до подобряване на знанието и уменията на служителите на дирекцията в справяне на различни видове бедствия, аварии, кризи на територията на България и ще спомогне в участието на бъдещи европейски проекти.